3 модни правила, които винаги следвам. Номер 1. Да не следвам абсолютно никакви правила, да обличам винаги каквото поискам, когато поискам и както си поискам. За какво си мисля днес? Мисля си за модата. И по-конкретно за един съвет, който много често съм чувала, особено в социалните мрежи. Ако не носиш една дреха една година, изхвърли я. И това е пропагандата, на която не се хващам. Сега ще ви дам две напълно основателни причини за това. Първата е, че трендовете постоянно се въртят. Дали ще е на 5, 10, 20 години, няма значение, връщат се. Аз съм си изравила страшни находки от дрехите на родителите ми. Плюс това, когато тренда се завърне, е в пъти по-яко да сложите някакъв автентичен артикул, който другите нямат, отколкото нещо от мола, което абсолютно всеки на улицата ще е облякал. И причина номер 2, която мога да ви дам. Може страшно много да сте харесали една дреха, но просто момента да не е бил подходящ. Т.е. да не е била достатъчно актуална, или вие да не сте били достатъчно дръзки и смели да я носите, или просто да не сте имали с какво да я съчетаете в гардероба си. Това е първото ми пухкаво палто. Към днешна дата имам сигурно около 20, ако не повече, не знам. Сложи да се види хубаво. Това палто го имам от 16 годишна и чак сега започвам да го нося активно. Преди това ми се е случвало веднъж в годината или нещо от този сорт. Няма да ви обяснявам колко време е седяло и да изчисляваме. Та идеята ми беше, когато купувате отличителни дрехи от даден период, не ги изхвърляйте след това. Архивирайте си ги и един ден ще си благодарите за това.